Hey, what's up everyone? Здравейте, кешовци! Я видим сега, какво ста, какво не ста. В този епизод ще се случат малко по-интересни неща. Сега трябва да видим къде са тия Nirby Monsters. Ето го къде е, тапанара. Дай, умри! Умри. Така, ще трябва да се направя аз един мост. До там, тъй като мисля да се направя още една къща. И да видим как ще стане тук, как вървят нещата. Тук няма нищо, тук има нещо, няма нищо, има нещо. Така, явно не му достига енергия. Значи ще направим още един Hobby Steam Engine. Я да видим дали имам нужните продукти в кавички. Злато. Добре. Злато имам. Добре, какво се бъгва? Така, ще ми трябва 18 злато имам, нека се... Спуснах пепелника. Траскалото. Ще ми трябва дърво, камък. Да видим как ще стане. Първо да направя двете зъбни колела. После я да видим дали няма стане така. Не, няма стане. Трябва да ги направя каменни. 8 кабълстон ще ми трябва. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем. И ще трябва да се довърша тук този enchanting table, обаче ще направя едно приключение. Надявам се да ви хареса това, което съм намислил да правя. О, не, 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 не. Едно, две. Сега ще ми трябва още кабълстоун. Четири. И дърво имам три. Добре, даже четири имам. Редстоун има в мен. Желязо има. Така, стъкло имам. Това и двете зъбни колела. И вече имам втори Hobby Steam Engine. Engine. Така, сега ще трябва да го свържим. Само да преспя. И така, сега да видим как, къде, не, знаете ли какво, я да видя нещо. Ако, как беше? Как се прави? Стин, това, добре, сега ще направя един нов двигател. Как беше? Стъкло. Да, добре, машин фрейм. Желязо. Така. Две стъкло, една кофа. Това как се правиш? Две желязо с две стъкло. Редстоун. Добре. Така. Слагаме тук. Така. И пак забравих. Не съм взел тин. Изобщо имам ли? О, не ми казвай, че нямам. Нямам.
Калай. А не Калай. Не знам кой беше ти. Силвър Лид. О, не. Това не трябва да се случва. Двигателя да не прегрее. Не, няма. И какво се оказа? Добре, как мога да направя такова нещо, ако става тук? Ням тин тин тин. Така, как спре? Поверай за тин. Не. Добре де. Ех. А, имам. Идеално. Така. Така. Момент, да си изгася цигарката. Така, така. И кофата. Ето, че вече имам. Това е нещо като... Не е нещо като, а това е контейнер за вода, която е безкрайна. Дори мога да покажа как действа. Взима си вода от атмосферата в момента, дори започва да обработва, но тъй като има твърде малко влажност, не събира много вода. Я да видим сега как се правят. Да. Транспорт пайп. Обаче нямам такова. Нямам с какво да се направя waterproof пайп. Да. Така че... Сега ще засадя този кактус. Точно тук. За сега. И да видим, той може да се направи да расте бързо. Къде? Не. Ужас. Добре, с едно. Става едно, не. Да, значи за сега няма да се получи. Но все пак ще свържа двигателя. Тъй като ми е нужен и ще го свържа. Тук. Не трябва да взема и другите тръби. Оф. Не е лесно. Така, значи правим следната схема. И го поставяме тук. Сега. Той, който работи, има малко кол. Трябва да му сложа вода. Айде. Бъде, то другия нека да му сложа също.
Така, значи ще напълня тая кофа. И тая кофа. И ще поставя по този начин. Сега остана само да свържа този двигател. Да, толкова много злато изхъбих. Аз съм имал... Да, както и да. Поверазен Furious Metal. Така, това... Това ще се го оставя тук да имам. Това също ще го оставя. Това сега ще го пусна и него да поне се събере вода. Да, трябваше да взема това. И да направя така. И двигателят вече загрява. След малко ще почне да произвежда енергия, обаче ще сложа още малко въглища. Да има. По 12 стигат допълнителни. 21, 21. Ето вече започнаха да произвеждат енергия, електричество, ако щете. Златото, така. Сега да поставя ето акумулатор. Сега ще направя нещо. Малко разместване. Обаче ми трябва още малко кабълстон. Се разберем така, значи ми трябва на такова с водата. Да, добре. Важното е да има малко вода. Ето. Така. Пускам тук. Така. Поставям този двигател тук. Да, ще ми трябва още. Още малко вода. Когато ще трябва да я взема от тук. След това вече мога да запуша. И да се оставя на мястото кофата, от където съм я взел. Но има един проблем. За сега така ще пусна двигателите. Нещо не се получават схемите. Добре, сега както може да видите, вече е пълен. Акумулатор с вода. Сега, значи, ще паузирам, докато се сетя какво още да направя, за което имам неща.